Скъпи приятели, следващият говорител е финансовият експерт, доктор Кузман Илиев. На линия ли е? Заповядай. Здравейте на всички! Радвам се, че съм част от това събитие днес. Благодаря на организаторите, народ, на всички онези родолюбиви млади хора, които работят в посока на това да се запази ценното. Аз днес ще говоря за оръдието на либерализма и за това как той постига целите си. Само че една ремарка, една бележка в началото. Знаете ли защо той побеждава за сега? Защото изключително много отделя време и ресурс за тактика, за стратегия. Той мисли как да е извинете, ще го кажа така, малко секси. Днес, ако бяхме на конференция на така наречените либерали, аз съм сигурен, че тук всички щяхме да подскачаме, да има музичка и да си говорим как спасяваме планетата. Как няма вече повече никога, абсолютно никога да се качим в кола, само 5 години още и всички ще ходим или пеша, ще караме моторетки, ще се изпреварваме по улиците, ще е страхотен рай. Нещата се представят изключително опростенчески от тях, даже да не кажа простовато, обаче някакси по-секси, по-приятно, по-симпатично за младите хора. Да си либерал, това е модерно, ти си от хубавите, умните, красивите, както сами се брандират. А ако си консерватор, ти си някаква консерва буквално. Ти, както чухме от преждеговорящите, страхотни идеи. Изключително издържани. Изключително много книги стоят за тези идеи. Много смислени, философски и икономически много пипнати. Но има, според мен, от гледна точка на стратегия, как всички ние като общност да мислим как да дръпнем младите хора. Защото младите хора наистина са бъдещето, те ще дойдат и ако изповядват идеите на другите, нашите идеи няма да бъдат чути. Сега, още малко за това разделение либерали, неолиберали, консерватори става една абсолютна каша в главата на всички, които не са запознати с тези задълбочени философски концепции. Според мен нещата са много прости. Има и хора, които смятат, че историята няма никакво значение. Традициите нямат значение. Всичко почва от днес. Прогресът ето там затъгъла и с революция, с тоталитаризъм в някакъв смисъл, с тирания, бързо, днес, веднага, тук и сега, ще дойде прогреса. Дали той ще е зелена сделка и няма да има коли, дали ще има някакво изчистване на природата от хората, които те си представят, че са много вредни, няма значение. Това са така наречените прогресисти. Те са революционери, защото не искат нищо от това, което е било да съществува. Не го уважават, не уважават нацията, не уважават традицията. Нищо от това преди тях няма значение. Срещу тях стоят хора, които искат да запазят това, което има. Искат нормалност. Искат миналото и историята да имат значение. Да уважат тези преди тях, да стъпят на сериозна основа, за да продължат здраво напред. Защото това преди нас има значение, то е ценно, то е събирано с кръв и пот. Това са така наречените реакционери. Реакция. Или контрареволюционери на тия другите революционери, които искат всичко. Каква е разликата? Разликата е, че прогресистите искат да наложат техните идеи тук и сега със сила. Те искат да овладеят държавата, репресивния апарат, институциите и да вкарат през законите трансджендър идеологията да се преподава в училището. Реакционерите, защитниците, искат да запазят това, което е съградено, но не да налагат на сила на другите дали да бъдат, примерно, хомосексуалисти или да си сменят пола. Това по принцип е тяхно право. Проблем става, когато те се опитат да го превърнат в политика и да го наложат на децата на уния, които са реакционери. Там вече има проблем. Тоест, прогресивизма или либерал-екстремизма е тоталитарен. Той е тираничен, защото иска да наложи на една част от обществото нещо, което то реално не иска. Ницше през 19 век казва: Бог е мъртъв. Просвещението ни е казало, че сме толкова умни, че нямаме нужда от Бог. Няма нужда от нещо над нас.
Няма нужда от морал, който да ни възпира в нашите дела. Това естествено не е така. Това е лъжа. Това води до релативизъм. Правиш каквото си поискаш. И какво направиха обществата през 20 век, като убиха Бог? Световни войни. 250 милиона избити. Сигурно са дори още повече. Защото няма Бог. Няма как да няма Бог. Няма как хора с душа да няма нещо над тях. Веднага в този вакуум влиза нещо друго. Влиза идеологията. Влиза фашизма, влиза марксизма. Когато видяха идеолозите на марксизма, че в Съветския съюз марксизма не работи икономически, че има изтъпления и умират хора, те казаха, това не е много пиар добре. Комунизма нещо не сработи. Дайте да смениме тактиката. Аз ви казах, те са много силни в тактиката и в стратегията. Това са хора, само за това мислят. Те за това са овладели всичко. И НПО-та, и власт, и всичко. И казаха, сега ще го представим с едни розови ръкавици това нещо. Няма явно работниците да изнесат класовата борба, защото си пазят Германия, пазят си Великобритания, пазят си Франция, пазят си България, като има световна война. Работниците са националисти. Не са интернационалисти да са марксисти и да смятат, че класовото самосъзнание е най-важно. Затова сменяме тактиката. И Антонио Грамши, един марксист, който вижда, че не работи марксизма, започва да работи в това как да бъдат овладяни институциите. Да бъдат овладяни училищата, университетите, медиите, изкуството, спорта. Кажете ми една сфера от нашия човешки живот, в който като седнете и видите, примерно, Орфей Цветнокош, не се шокирате. Нали? Как е абсурдно? Все едно да кажем, че Ленокс Луис, примерно, или Майк Тайсън е бял. Нормален човек това няма да го каже. Нали? Но ние виждаме как безспорни исторически фигури не са с друг цвят на кожата от това, което са били реално. Тоест има изопачаване на истината. Тоест тази тактика наистина напредна много и сега днес имаме нова форма на марксизма. Културен марксизъм. Ако го погледнете, честно казано, той е демократичен социализъм, пак е социализъм на Маркс, ама да вкараме демокрацията, хората да отиват да гласуват и да си избират онези, които управляват и които правят всъщност точно социализъм. Вие нямате право да имате кола. Сега ви се струва абсурдно, че го казвам. Никой не го е казал, нали? 2035 вече няма да има коли, които да се произвеждат двигатели с вътрешно горене. Европейския парламент го реши. Вече ще има електрически коли. Ама ние сме в геополитическа война с Русия, откъдето идват минералите, и с Китай, откъдето идва лития. Може би ще има малко коли, малко батерии ще има. Тоест ще са по-малко колите. Онзи ден новоизбрания кмет с неговия екип коментираха, че видите ли, ако едно семейство иска да има 2 коли, ще има по-висок данък. Значи много реални стават нещата. Онзи ден Европейския парламент каза и реши, че вече ще имаме цифрова самоличност. Преди това звучеше като утопия, но в тази цифрова самоличност има възможност, ако дойде пак COVID, да има вакцинационен паспорт. Какъв е здравният ви статус? Да има абсолютно цялата информация за вас и между другото, чрез вече и в кредитните карти може да се следи вашия въглероден отпечатък. Колко месо сте купил този месец? Вие знаете ли колко процента от парниковите емисии идват от производство на месо от животновъдство? 25-26. Че вие сте убиец на планетата, което е месо. Вие не го осъзнавате, но в един момент, когато това нещо става съвсем възможно, ще почнете да го осъзнавате, като не може да вземете кредит. И ако ви се струва това абсолютно невъзможно, което ви го говоря, то се случва пред очите ни в бизнес средата, дори у нас вече абсолютно директно. Практически банков кредит вече много трудно може да се вземе от компания, която не изповядва така наречените и не прилага така наречените ESG критерии, които са някакви критерии за устойчивост и зелени политики и нямат абсолютно нищо общо с това дали фирмата генерира печалба, има положителен финансов резултат, аджеба платежоспособна е. Никакво значение. На 3-4 място е това. Ако е зелена, има пари. Ако не е, няма пари. Това ако е пазар, това ако е капитализъм, просто извиняйте, това е демократичен социализъм или ще го кажа по-приятно. Социал-демокрация. Мек марксизъм нов. Фин. Участваш и си добре. За да бъде приложено това нещо, което е изключително опасно, между другото, то е в себе си съдържа и една претенция, че тези нови глобалисти и либерали, които за тях няма нация и няма нищо, те са богове.
Ще кажете, как те са богове? Къде са имали такава претенция? Те на техните събирания в Давос говорят открито и на сайта им има страшно много информация за това как ние трябва бързичко да използваме технологиите, нанотехнологиите, роботиката, изкуствения интелект, за да постигнем трансхуманизма. Богове! Можем да си правим сами органите, да си ги създаваме вече. Създаваме материя. Клаус Шваб казва в едно видео, което съм гледал лично на френски. Първоначално имплантираме чипа в ръката, после в мозъка, за да следим вашия здравен статус. За ваше добро. Някой ще каже, абсолютно смешно, Ганя пак си мисли за някакви чипове. Ама той човека го казва Клаус Шваб, който е председател на Световни икономически форум. Не го казвам аз. И това е абсолютно възможно. Вече между другото, с цифровата самоличност, тези неща стават на една ръка разстояние. Няма да имам време да говоря сега за интернет на нещата, за умни градове, в които всеки от нас да има аватар и да виждаме колко гориво ползва. Защо не ходи с колело или с моторетка, някаква такава, как се казват тези тротинетки. Като може да стигне много по-бързо, маршрута го показва, ние го изчисляваме в реално време, той се качва в колата. Това и Оруел не си го е мислил, че може да се случи. А то се случва пред нас. Онзи ден, предложение на Министерството на финансите за промени в законодателните закони, за лимитиране на кеша до 5000 лева. С инфлацията още по-малко. Кеша без да преминеш през по банков път. Това е препратка към следващата тема, към която аз искам да отворя. Всичките тези невероятни, антиутопични, опасни неща могат да се случат само и единствено в практиката, ако тези хора успеят да овладеят парите. Могат ли да направят така, че да няма какво да ядеш? Нямаш ли сила за съпротива и възможности да се събереш с съмишленици и да реализирате някаква акция? Трябва да платиш за това. Просто си приключен. На колко стъпки сме от овладяването на парите? От този месец официално ние сме в 2 годишен тестови период на дигитално евро. Не знам дали знаете. Какво значи дигитално евро? Централизирани дигитални пари. Това означава, че търговските банки вече са пощенски кутии. Там за приказки, да не направя реклама на... Те изпълняват просто като едни агенции работата да обслужват, да са някаква трансмисия между кредитополучатели, депозанти и централните банки, но нашите сметки като физически лица и като фирми вече са в Централната банка. Какво значи това? Това е 2 неща. Значи. Ако те, когато дойде COVID, искаха да налеят пари и хората да харчат, но търговските банки бяха оплашени и всичко, което попадаше в тях от Централната банка, понякога го задържаха, сега вече директно Централната банка зарежда сметката ви. Харчете. Безусловен базов доход. Седите вкъщи по цял ден, се другирате и гледате тъпоти в интернет. Безполезен сте за обществото, но сте послушен. Захранваме сметката. Инфлация. Много страшна инфлация. 20%. Това ще бъде като разходка в парка. Те могат да направят колкото искат процента инфлация, която ви кара да живеете тук и сега и да харчите, защото парите се обесценяват с минути. Какъв е този менталитет? Не да работиш да спестяваш, за да купиш, а да знаеш, че трябва да взимаш постоянно кредит, защото инфлацията го обесценява и ти си абсолютен будала, ако държиш пари вкъщи, защото инфлацията ги яде. Те ти променят културата тотално. Войни. Искате да водите война. Трябва да емитирате дълг. Доходността е висока. Трябва да дигнете данъците. Хората ще кажат, за какво водим тая война да се бием с другите? Дигаш ми данъците, боли ме. Няма проблем. С едно копче. Пари колкото искате. Ама те парите всъщност са средство за размяна, то е най-ценното, защото не трябва да бъде фалшифицирано и манипулирано. Само че с дигиталните пари това става абсолютно възможно. И както казва Майя Рамшилд Ротшилд, който контролира парите, контролира всичко. Дайте ми да контролирам парите и не ме интересува кой контролира законите. Хората са на една крачка от това да имат абсолютен пълен контрол и да си постигнат и трансхуманизъм, и антиутопия и всичко. Много лесничко. Аз няма да бъда толкова дълъг като преждеговорящите, които са изключително немове. Аз много уважавам и за мен е гордост и чест, че съм една компания с тях така тук на сцената. Аз ще предложа няколко решения и посоки, в които да мислим. Първо, да се срещаме по-често.
Защото ние липсваме, това, което ни липсва на нас е комуникация помежду ни. Трябва да създаваме мрежи на съпротива. Това срещу нас е война. Войната какво е? Искаш този срещу тебе врага ти да неутрализираш възможността му да се съпротивлява. Дали чрез оръжие, но войната, както казва и Клаусевиц, тя е продължение на политиката с други средства. Войната е политика. Но война е и да те изключат от Фейсбук, когато си написал коментар, с който казваш, че зелената сделка е пълна глупост. Копчето, нямате, не съществуваш честито. Или да ти изключат аватара, да не можеш да влезеш вече в аптека. Представете ли си, в един момент това ще е абсолютно реално. Или както господин Трюдо, за да вземем пример от реалността, за да не кажете, че съм футурист, когато не му хареса реакцията на тираджиите в Канада, които казаха, няма да ни казваш ти как с маски ли да ходим и колко да седим вкъщи, защото имаме семейства и децата ни трябва да ядат, да сложим на масата хляб, той ми изключи сметките, ми ги запорира. Господин Трюдо, тотален пример за издънка на Световния икономически форум, излязал от това котило, минал през НПО-та, той е създаден продукт, перфектен. Натисна копчето без да се замисли. Тоталитаризъм в действие в реално време. Не знам как там хората го изтърпяха да не станат по-страшни неща. Това, което аз предлагам е да търсим варианти, в които да защитим, примерно, кеша. Кеша в Конституцията. Да не могат да вкарат дигитални пари. Кеша в Конституцията, също както предлагам, в контекста на днешните културни тези, двата пола в Конституцията. Ако някой иска да си смени пола, няма проблем. Но държавата да не може да налага на деца в училище, че половете били 69, 89, 1000. Никой не нарушава правата на хомосексуалистите. Много хомосексуалисти дори са съпричастни на такива идеи. Дъглас Мъри, най-големият консерватор с най-хубавата книга тук на пазара по тая проблематика, човека е хомосексуалист и казва, мен ме атакуват за това, че защитавам истината. И има буквално жени феминистки, които са низвергнати от общността на трансджендер идеологията, защото са против това мъж, който си е отрязал фалоса, да речем, да консултира изнасилени жени срещу изнасилването. Но тези феминистки са атакувани от трансджендер идеолозите и практически реално са изкарани предатели. Виждате за какви тотални абсурди става дума. Вече наистина се надцакваме кой е по-голяма жертва, кой повече виктимизации има, кой е по-цветнокож, кой е с по-размита сексуална ориентация и така нататък. Това си е лично право на всеки, но не трябва да бъде налагано. Кеша в Конституцията е една кауза, за която аз заставам, който иска да ме подкрепи. Най-малкото ще се събуди един много сериозен масов бунт срещу това нещо. Ако на нас цялата тази глобалистка идеология ни се предлага от едно място, които ни говорят за голямото зануляване като превод на български, или големия рестарт, както в началото беше, или великото зануляване, аз предлагам ние с вас да направим един форум, в който да комуникираме помежду си, да търсим варианти и да говорим за великия отпор. Големи отпор. Хубава българска така дума. Финално, като няколко идеи, ние не сме революционери, те са революционери, ние сме контрреволюционери, защото искаме да си вземем България нормално обратно. Искаме нормалността за това да можем да обичаме бабите и дядовците си, нашите революционери, историята си, да говорим на български език, да имаме възможност да имаме кола, апартаментът да не ни се конфискува, ако не сме влизали години и половина в него, защото примерно има някакъв повод поради тази причина или инвестиционна. Искаме си нормалността. Ако обича да ни дадат, иначе в противен случай ще трябва да се сблъскаме. Говоря в сферата на идеите, разбира се. И победата ще е на наша страна. Благодаря ви. Благодаря много на доктор Илиев. Мисля, че всички го признаваме за човек способен да овладее аудиторията. И с това, с кураж напред, нашата подкрепа е за теб. Не за теб, не да се крием, а да те подкрепим, да те бутаме напред, ти напред, ние след тебе, в твоята сфера, ние напред, ти след нас в нашата сфера и така нататък. Благодарим още веднъж. Страхотно представяне, страхотна тема. Има за какво да мислим и ако не сме мислили в тази посока, време е да се размърдаме.